От 2017 година е решението на Народното събрание, юли месец. Резултатът не е това, което всички очакват, включително и Народното събрание, представителите, които са правили обсъжданията. Общата селско-стопанска политика няма отношение към поземлените отношения. Стратегическият план е за развитие на земеделието, а не за поземлените отношения. И какво ще правите в стратегическия план? Правото на ползване на земеделска земя. Това ще бъде в стратегическия план. Ние не знаем ли какво е правото на ползване на земеделска земя? Насякъде е записано. Начин на трайно ползване на имоти, постоянно затревени пасища. Ми те се ползват като постоянно затревени пасища, публична собственост и няма какво да променяме там. Но ние ще правим законопроект за ливадите и пасищата. Създаване на масиви за ползване на земеделски земи. Една практика, която е спорна, изисква се дебат. Това пише, ще влиза в стратегическия план. То няма отношение с поземлените отношения. Затова трябва да има срок. Трябва да се работи и наистина да се постигне по философията на развитието на поземлените отношения, които са 20, 30, 40, 50 години. Във Франция имате ферми от 100 години без промяна на поземлените отношения. А ние какво правим? Една година сме 96 000 земеделски стопани, на другата година ставаме 85 000 земеделски стопани. Това означава, че имаме поземлени отношения, които не дават възможност за стабилно обработване на земята, стабилни структури и защита на собственика. По-ясно това не мога да го кажа. Затова трябва да има срок и да се работи по въпроса с широк консенсус. Сигурно 5 пъти го повторя. Благодаря. Благодаря, уважаема госпожо Бъчварова.